Когато имаш проблеми с твоята майка, ти имаш проблеми с твоят партньор. И това се отнася както за жените, така и за мъжете. Може отношенията ти с майка ти да са прекрасни. Може да имате много силна връзка. И въпреки това да имаш проблемни взаимоотношения с твоя партньор. Защо? Защото някъде назад, в твоето ранно детство, може да се е случило нещо незначително. Може майка ти да е трябвало да замине по работа за няколко дни някъде. Обаче ти да си го възприела или възприел като изоставяне. И ето това е зрънцето, което остава в твоето подсъзнание и влияе цял живот на твоите партньорски взаимоотношения. Когато погледнеш своя партньор и имаш проблем с твоята майка, ти не виждаш него. Ти не виждаш неговите хубави качества. Ти виждаш онези негативни качества, които смяташ, че има твоята майка. Ти виждаш в него онова чувство на изоставяне, което си получил от своята майка. Или нещо друго. И тези неща се изследват в констелационна сесия, когато работим за партньорските взаимоотношения. В констелация работим с майката за подобряване на отношенията с мъж, жена, съпруг, съпруга. Когато изразяваш своето недоволство от партньора си, всъщност ти изразяваш своето недоволство към онези грешни постъпки на твоята майка. Всъщност грешни постъпки няма, защото точно чрез травмите, които сме получили, ние израстваме. Научаваме се да се борим, научаваме се да оцеляваме. Иначе нямаше да искаме нищо да имаме, нищо да постигаме, нямаше да имаме никакви цели, никакви желания, нямаше да имаме желания за живот. Защото именно целите, мечтите са това, което ни дават искрата. Това, което ни кара да вървим напред. Майката и бащата са най-важните хора в нашия живот. Така че днес прегърнете своята майка и колкото и да е била грешна във вашите очи, благодарете й за това, че ви е дала живота. Защото тя е дошла на тази земя, за да ви даде на вас живот. Това е била нейната мисия. Прекрасен ден желая на всички!